То само ти виждат котренчето по Чакай, дай котренчето си. Искам да обясниш на камерата защо се лакира. Защо се лакира? Най-вече на вашето. Най-вече на вашето. В смисъл, като те родиха, докторът те плесна по дупето и каза на всички: честито, момче! Но явно е объркал пола ти. Те кажи на всички защо се лакира. Ето, виждате ли лака, да? Аре, Направи си го съда, те познат чести. Защо се лакира? Обясни, кажи на всички какво да ми казват преди една минута. Защото съм супер готиня пич, бата. Каза човек е кърпа. Човек е кърпа. Човек е кърпа. Аре, махи. Видяхме го. Не, сериозно, кажи ги. Защо ти трябва честител? Защо? Не смееш да излезеш така на улицата. Нали? Аре, намери ми, молата. Я направи танца с Пинкител. Какво? Дени. Тъчскрин, брато. Тъчскрин. Аре, че ти падне батерията, бе. Бате, що спря музиката? Защото снимам клипче. Как може да питаш? Да, аз да снимам. Искам само... Не. Я ти обясни какви са тези рани по тебе. Значи, тези рани са, защото когато се опитах с нощи да дигна този тапак, той каза, че му бъркам в пъпчето. Пъпчето! Ето го пъпчето. Дори не го оцелих. И когато го дигнах, той се струпа някъде. Отпусна се като... Като какво се отпускаш? Аре, бе, това е Дори не съм сравнение. бил там. Не, като какво можеш да се отпуснеш? Като Пепи, когато е на плажа с чаша кафе. Ние не сме на плажа, но това няма никакво значение. И съответно аз се струполих на земята. Чай да снимам с него. само колко. Всъщност, Само колко кафе си направо. Половин литър кафе. това е поздрав за искрата. Защото искрата си, значи прави си ги в някакви такива купи, разбираш. Да, бе, знам, бе, тя... Сипе, Нека прави промишли всеки, бе, количество. и бърки с гигантския така черпак. И сек. Всъщност аз вчера ти направих суплекс. Какво? Суплек. Как беше думата? Суплес или суплекс? Бате, Или дуплекс. Снимай кочината в стаята, моля те. Махни им работите. Значи, Изчистили тук само смисъл. тук е сравнително изчистено, преди 1 час беше по-зле. Значи тук ни е музичката. Допреди 2 минути слушахме Долна Чалгия. Добре, че бях аз да сменя малко AC/DC. Та ли като си говорим да ми снимаш? Да. Пусни пак, ако снимаш филм. Отново. Маде, снимам най-епичния филм на хилядолетието. Чакай през това. Няма. Имаш късмет, че магазин стана. Какво снимаш по-да? Аз снимам чипчето. Чипчето. Да, има един чипс на земята, бате, го снимаш. Значи тук има останалия чипс от пакета, с който Вади с нощи си беше легнал. Не знам какво са правили, дали си използвали презерватив, но Вади си беше легнал с пакета от чипс. Значи тук ни е кочингата. Аз и Дени спим тук. Все още нищо не назад, държиме на сухо тота панарам. Ще станат нещата до вечера, се усещам. Ето още чипсче. Чипсче. Тук може да има и мравки някъде. Абе, къде бяха мравките? Какво направиха мравките? Аре, кажи го, бе, да чуе нашите много милионни зрители. Тръгнаха си. Кои? Защо? Къде? Какво? Кои? Добре. Аре, иди снимай туалет. Добре, ето това са ми мърсите чорапи. Даже може да ви замиришат скоро, ако продължавам да държа така камерата. Вчера, след като се пребих с този човек, който има пета на пъпчето, ахилесова пета на пъпчето, се скъсах, буквално, направо се съдрах отпред
отзад направо се разбих на животно. И тук е нашата маса, която не мога повярвам, че е чиста. Право. Чистичка. Тук някой е уринирал. О, сърчице! Какво да снимам? Да, мивката. Значи това е мивката. Нещо смешно ли ти е, Дени? Човек да не снимам мивката. Не, между другото, тия чаши се измити за 1 минута, ама нас ни мързи. Правихме си днес кафе. 1 в 3, 3 в 1, 8 в 8 5, 3 5 8. Това бургаско сигурно вече стана на пик, няма седи цяла вечер. Извън хладилник. И вече нямам материал за снимане. Да. Подай салама, хляба и ножи и дъската. Кое да подам? Салама, хляба, ножи и дъската. Брой. С чувство. С движение в ханша. Айде, че умирам от глад. Аре бе, Какво Робе. правиш? Не мога да говоря вече, много съм гладен. Айде, моля те. Не мога да говориш, че си гладен. Добре, дайте някакъв епичен финал. Дени, знам, че ти мога да го измислиш. Дайте да пичай. Още 40. О, това е добра идея. Това е добра идея. Не бе, не знам. Не бе, верно. Мате салама и... Да бе, окей, ма дай пичен финал и ще ги донеса. Аз не. Това филм трябва да завършва някак. Не мога така, примерно, един филм си го снимал 7 минути и изведнъж да...